ЕОРИ номер. Какво е? За какво ни е нужен? Какво трябва да направим, за да си го извадим? Трябва ли да платим? Разбира се, че няма да плащаме. Ще си го извадим самички. Всичко това в 5-минутно видео ще се опитам да го направя. Затова гледай внимателно, колкото и долу, до Митници, агенция Митници. Извадих си ЕОРИ номера, какво ми обясниха оттам и всичко свързано с този номер. Като за начало, хайде да започнем с това, какво е ЕОРИ номера и за какво ни е нужен. Когато една пратка от Китай дойде и бъде спряна на митнически контрол, на вас ви е необходим този номер, за да може вие като физическо лице или като административно лице на името на някаква фирма да може да се комуникирате с агенция Митници. Затова е и този ЕОРИ номер, който е идентификационен и уникален регистрационен номер, единствен за митническите територии на Европейския съюз. С този номер ни се позволява да комуникираме и да извършваме всякакви митнически цели, независимо дали сме физическо лице или административно лице. Както вече споменах в едно минало видео, ние имахме като физическо лице, по-скоро като едноличен търговец, такъв ЕОРИ номер на територията на Испания и ни беше казано, че по принцип можем да го ползваме, но понеже в България сме регистрирани като фирма, като ООД, следователно ще трябва да си извадим ЕОРИ номер на нашата фирма в България, следователно ще трябва да направим целият този процес от начало. Затова реших да запиша всичко това в едно видео, за да може да ти помогне евентуално, ако ти имаш някакъв проблем с този номер, понеже първото, което ще се опита, който и да е агент на някаква транспортна фирма, като DPD, UPS или DHL, е да ти извадят този ЕОРИ номер срещу заплащане и срещу това да изчакаш поне 3, 4, 5, 6 дена. Дори в официалната страница на Митници пише, че процесът е повече от 2-3 дена, 2-3 работни дена. Всичко ти го правят там безплатно. Можеш също така, имаш два варианта. Или да отидеш в агенция Митници и да си го извадиш лично този ЕОРИ номер, ако разбира се ти си президента на фирмата или човека, който е мола на самата фирма, и ако си физическо лице, то само с личната ти карта. Или другия вариант е да оторизираш някой, за да ти извади този ЕОРИ номер. И има трети вариант, в който можеш да го направиш по електронен път. Не съм много наясно каква точно е някакъв подпис има в България явно, с който можеш да си извадиш този ЕОРИ номер онлайн. Но това, което решихме ние да направим, е да си хванем документчетата всичките за фирмата и да отидем в агенция Митници. И целият този процес там ни отне около половин час и понякога много сме против нашите институции, но аз останах супер изненадан от човека, който на обслужи, беше супер любезен, страхотно, всичко обясни, много, много подробно какво трябва да направим. Една бланка е, която трябва да се попълни, но въпреки това човекът беше супер отдаен и ни помогна да направим всичко това. И целият процес ни отне около половин час, 40 минути. Затова мисля, че е хубаво всеки един от вас да види как става това нещо и да си го направи самичък. Не да чака няколко дена, да плаща пари и тем подобни. Така че надявам се, че това видео ще ти хареса, надявам се, че ще ти помогне. Ако е така, дай ми един лайк, за да ме подкрепиш. Така че давай да почваме. Ето и митническо бюро. Какво приятна обстановка в български митници. Хайде да видим как ще ни извадят този ЕОРИ номер. Купуваме тук, после пояснявам какво означава това. По ДДС регистрирани си? Не. Факс има ли? Не. Така. Юридическо лице. Така. Почваме отзад напред. Да. И накрая имена и подпис на управителя на фирмата. Добре. Те се вижда тук какво е управителя. Да. После срещу лична карта ще я го връчим. И тогава може да пишете каквото искате. Място и дата, Габрово, днешната, 14. Почваме отдолу нагоре. Номерен документ за идентификация 2023-10-10 тъй. Цялото се изписва. Датата му е 10.10.23 година. Дата на издаване и издаваш орган агенция по вписвания. Тези три неща тръгваме отдолу нагоре са вземат от тук. Нагоре фирмата, както е по това. Нали така? Точно. ООД, изписано цялото. Да. После дата на раждане, вие си знаете
не тази дата, а поне 3 дена от към дружествения протокол, как сте правили за основаване на фирмата. Да, ще питам. 2-3 дена, 5 дена по-рано и тъс. Като ние знаете, накрая пишете пак тази, тя е 10-10. Добре. Но обикновено се знае. Днес седнахме и решихме, ще правим фирма или коя се занимава с това и това. Добре. Караме надолу. Дата на раждане. Правен статут е ООД. Тук. Даже може да пише направо. Да. Ще го да не забравим ООД. Да. Така. Държава БГ латиница. После по седалище Габрово. Да. Така. Пишем Габрово. Пощенски код. 5300. Улица. Където улица, директно пишем прескачане електронна поща. Телефон за връзка задължително може да е този. Някъде моя си, да. Някои от телефоните, на които може да ме. Кои от 4 неща се носи? Износ. Внос. Това е само един канал надолу. Май. Добре. Тук управителя на фирмата писате с 3 имена, данните надолу повтарят фирмените. Да. България, Габрово, улица. Тоест тези неща, телефон за връзка, електронен адрес не е нужно. Най-важното нещо е това. Ако не си знаете кода за икономическа дейност, защото ние го вадим от падащото меню, и ако не паса, започват ни проблеми. Питате счетоводителката, 4-значния код, по който някъде го пише тук, ама той не е верен, защото не го съобразява с стара. Ще попитам, да. Тоест, код за дейността. 4 разрядно число. Знае го. 4719 пише тук. Но като извъните, питайте дали то е наистина. Да. Защото отпадащо се вижда, аз малко сложно ще ми го отворя тук програмата да ви кажа. Задръж само секунда. До момента да обобщим, изваждаме ЕОРИ номер. Единственото, което накараха до момента да направим в агенция Митници е да попълним едно формуляр за получаване на ЕОРИ номер, където са фактически всички данни на фирмата. Бъдете сигурни, че задължително е хубаво да знаете ето тази 4-та точка, където е код на основната икономическа дейност. Трябва да се знаете много добре този код, защото ще ви го поискат, когато вадите ЕОРИ номер. Съкръщението е НКИД. Човека взе документите и влезна в тази врата. Отиде да подава номера. Така, в процес на чакане сме да излезне ЕОРИ номера и казват, че го вадят за горе-долу половин час, така че в приятна обстановка в агенция Митници, ето виждате какво е починало тук, ще изчакаме да го вземем, за да можем да освободим пратката. Излизаме от БГ Митници. В 10:05 някъде дойдохме, сега е 10:35. Точно така, както ви казах и напред, горе-долу за половин час извадихме ЕОРИ номера. Така че не виждам нищо страшно в това. Единственото, което трябва да направите, дори да е дъждовен деня като този, отвратителен, и да ви капи навсякъде, да дойдете и да го направите. Айде!